Здравейте, аз съм Мишо, а това е новия епизод на шоуто Новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за нещата от новините, които са ми интересни или дразнещи. Днес отново, за съжаление, няма особено интересни новини, но все пак имаше няколко, които поне си струваше човек да кликне върху тях. И започваме с новината, че в Родопите има радиоактивни гъби. Паника. Неща не. При лабораторни изследвания в две от партидите прясна диворастяща гъба овчи крак е установено наличието на радиоактивния елемент Цезий-137 над допустимите нива, информираха от Българската агенция по безопасност на храните. По сведения на изкупвачите, гъбите са брани в Родопите. И естествено Асоциацията по безопасност на храните препоръчва да се избягва брането на този вид гъби от региона. Въпросният Цезий-137 е изотоп на елемента Цезий и е с период на полуразпад 30 години, така че е съвсем възможно радиоактивността на тези гъбки да е резултат от аварията в Чернобил през 86-та, което, ако е така, само ще ни покаже колко трайни са последствията от подобен тип инциденти, което естествено ни подсеща и за аварията в Фукушима и факта, че поне още едно поколение след нас ще трябва да се справя с последиците. И продължаваме с новина от космоса. Астрономи откриха планета с две слънца. За съжаление, въпросната планета е газов гигант и е на около 200 светлинни години от Земята, така че наличието на живот, такъв какъвто го познаваме на нея, едва ли е възможно, но все пак сигурно да има две слънца, които да изгряват всяка сутрин на планетата, ти е доста яко. Следващата новина ще се хареса на любителите на шоколада, тъй като учени от университета в Уейн казват, че вещества, съдържащи се в шоколада, са подобни на веществата, които се отделят при физическо натоварване, което е само още една причина да си хапнете малко повече шоколад следващия път, когато ви се доеде, но после направете упражнения, иначе ще станете дебели. Както виждате, откъм новини днес беше леко скучно, така че общо взето това беше всичко, което ме вълнуваше от новините днес. Аз съм Мишо и ще се видим в понеделник.